За Америка. Минесота, чакай ме. Али кажете. Лек път. Кажете здравей. Русе Минесота. Айде. Много жени да оправиш. Ти ще влезе в влога, брат. Много жени, нали? Светиш ме. Какво ми светиш, Чакай ме, брат, не снимам клип, бе. Ти отива в влога. Абе, брат, той не се е лепнал, виж го как ми свети, бе. Ето за ти се слага музика в клипа. Маля, луната е брутална. Ах, как светят! Още сме в Русенско. 20 минути от пътя почна. Искайте да спорим с моя приятел Виктор дали е Айран или Айран. Иран. Какъв Иран, бе, човек? Айран или Айран? Нещо не ме разбрам. Айран е съвсем различна. Това е напитка. Така че всичко... Човек, пустем. Мале. Това го оставяме на вас в коментари. В коментарите напишете Айран или Айран. Брат ми влизаш в влога. На руски? Айран или Айран? Кое е правилното? Става 2 часа до летище Васил Левски, София. Още 76 км до летището. Празно до летището. Още 10 минути и сам да летиш Васил Левски. Айде летище София. След 2-3 часа 4 Франкфурт. Стигнахме и продължаваме. Минахме чек-ин, продължаваме напред и нагоре. Качват след малко се качваме за Франкфурт, спим се на куче. След София нямаше хора, в самолета няма хора, не знам. Слитаме за Франкфурт. Продължаваме напред нагоре, пожелайте ми успех, защото съм така. Моето коректането е много гадно и за мен е супер яко. Това е в Германия, общо всичко мина доста добре. Има определено много хора. И продължаваме напред и нагоре. Купрата момче. Час и половина до самолета за Минесота. Варят самолета с багажа за Минеаполис. Това е самолетчето. Не е от най-големите, не е от най-малките. 10 часа полет, след 40 минути се качваме.
сме в Минеаполис. Още само в самолета. Подготвям документите за пред проверката. Продължаваме напред нагоре.